Влизам вътре, отново съм в тренда, гледам надолу. Виждам те, братленка, аз съм този, който преценя дали ще те направи на подметка. Направи си сметка, жена ти обича парите ми, обича всичко от петите до ушите ми. Леко се зика да не вземеш плесника, жена ти е яка, става за свалка, слагам я в рамка, виждам я в мола, след час нас е гола. Истината не е нужна, уча графичен, ма съм артистичен, ще стана актьор, ня спорт, по-бро се развивам от Юсейн Болт. Пентхаус и мене в Бояна, ела мацето повозил мерджана, 6 коня лаунч, дублиран с прекъс фача, вера ми, да, топ готвач, след тия хищни кори маш, трябва си наемаме чистач. Римата патрон, стоката бомбон, жена тя въртим като турбошон, от първа на трета и го давам. Винци Василев, катагазов котлон, с 300 по автобан, наверка ти зима, пермабан, какво ме гледаш вел срам, след този трак ще си ходиш опран. 6 тройка, моя мерджан, 2-8 битро по тапака, а верка ти, защото е лесно кляка. Уоу, фама, хвана, ела да посвириш малко на китара с майка ти. В мерджана, обичам я, какво да я правя? Тя е по-добра от всяка мадама, вика ми, много си добър във всеки аспект. Мачкам наред, някой да стане, аз съм луд човек, просто си живея велек. Викат ми, полека с римите, пръста всички от тука до Сентропе. Продължавам директно към Малдивите, почвам с кеш, always. Някой да стане всичко in my ways.